Не, не съм близък и семеен приятел с доктор. Не съм близък и семеен приятел с доктор. Не работи нашата съпруга. Моята съпруга е доктор Милчева. Да. Тя има лекарски кабинет. В клиниката на доктор Енчев. Не, няма лекарски кабинет, доктор Енчев. Ето пак, това е фалшивата новина, колега. Това е фалшивата новина. Как фалшива новина, господин Нелес? Как фалшива новина? Как точно на него се спряха?